Искам да поговорим. Джой, ще видим, ще да ми отиде. Какво? Съжалявам. Казах. Здрасти, откъде? Значи, къде е мама? Да вземе леля. Тя ще даде ли? Значи, му да $50 реклама. Тогава ще се запозная с него, да ви покажа това. Добре, Тъпко, да, ако искаш да държа. Но, наистина, искам да поговорим. Знам, и аз искам да поговорим. Добре, аз трябва да говоря с теб. Рокси, те трябва да поговорим. Трябва да поговоря с теб. За какво? Да видя дали знаем за какво ще си говорите. Да ти разкажа. Джеймс Рамистън, който е скопен архет,